Еми тук съм, нали пази бебе? Бебе, гледай напред само, бебе. Бебе, само напред гледай. Айде, бебе, давай. Клайнк, бебе. Оп, няма нищо. Всичко е унта контрол. Давай нагоре. Айде, давай нагоре. А, така, малко по-широката част, точно така. Давай нагоре. Давай. Давай още. Още. Давай. Давай. Айде последно стъпало, давай. Браво на бебе Шори, кикимори. Айде. Айде.